Милица. Въпреки незгодите, семейството намира радост в простите неща, в труда, в песента и взаимната обич. Така в сянката на робството българското семейство съхранява своето достоинство и надежда за свобода, която някой ден ще дойде. В ранна утре, когато селото още спеше, от към пътя се чу тропот на копита извън на ятагани. Турците идваха не за данъци, не за добитък, а за деца. В къщата на дядо Смилян бе тихо. Милан едва на 8 още спеше до по-малката си сестричка, сгушен под дебелите завивки. Баба Лиляна тък му бе сложила вода да топли за хляба, а дядо Смилян навън цепеше дърва, когато чу звън на ятагани, сякаш сърцето му се сви. Остави брадвата да падне и се втурна вътре. Лиляно, събуждай децата, скрий Милан! Без да пита защо. Лиляна грабна момчето за ръката и го поведе към къта зад огнището, където имаше скрита яма под пода, от онези, дето ги ползваха някога, когато хайдути слизаха от Балкана. Засипа го с черги и царевичак, прошепна: не мърдай, чедо, каквото и да чуеш, не мърдай. В този миг портата се отвори с трясък. Турците влязоха с заплахи и викове. Казаха ни: едно здраво момче тука има, високо, с сини очи. Пашата го иска за еничар. В нашата къща няма такива, отвърна Смилян, твърдо стискайки зъби. Само момиче имаме. Млади момци от селото дошли да защитят семейството на дядо Смилян, се впускат в битка за живот и чест, но биват смазани от турския ятаган. Един от турците пристъпи навътре, оглеждайки наоколо. Взе да рови под леглото, вдигна дрехи, ритна чувал с брашно. Лиляна стоеше неподвижно, с ръце пред престилката, а очите й се молеха без думи. Изведнъж се чу леко покашляне. Смилян замръзна. Какво беше това? Извика турчина и с бързи крачки се посочи към огнището. С един ритник бутна дървената дъска и разкри ямата. Милан лежеше вътре с насълзени очи и силно разтреперен. Едното му краче бе стърчало навън. Турчинът го сграбчи. Намерихме го! Не! Извика Лиляна и се хвърли към тях, но бе отблъсната грубо. Пуснете го, молим ви, не го взимайте! Той е дете! Ще стане човека, не селянин като вас, отвърна студено единят, вече тръгвайки с Милан. Момчето не издаваше звук, само гледаше назад, към майка си, към баща си, към покрива на дома, който никога повече нямаше да види. Когато пръхът на конете се вдигна по пътя и ехото от копита заглъхна, в двора остана само мълчание. Лиляна падна на колене, притиснала към гърдите си парчето риза, което беше останало откъснато от дрехата на Милан. Дядо Смилян стоеше неподвижен, с стиснати умруци и поглед към пътя. В очите му вече нямаше сълзи, само клетва. Минаха дълги години. Селото се промени. Някои къщи останаха пусти, други пламнаха по време на кърджалийски нападения. Но домът на дядо Смилян стоя. Лиляна остаря. Гърбът й се преви, ръцете се сгърчиха от работа и скръб, но очите й останаха живи, вперени всяка вечер в пътеката отвъд реката. Смилян пък замлъкна. Не плачеше, не се жалеше, не говореше за онзи ден. Само дялкаше по цели часове и все изписваше името Милан върху парчета дърво. Сестрата на Милан, Милица, порасна и стана прочута хубавица. В очите й остана нещо незабравимо. Сянката на брат, когото едва помнеше, но никога не забрави. Една вечер, близо до Еньов ден, когато слънцето клонеше на запад, пред портата на Смилянови спря мъж. Беше висок, снажен мъж, облечен като турчин.
с ятаган на кръста и поглед, който караше дори кучетата да замълчат. Свали шапката си и прекрачи прага. Добър вечер, майко, каза мъжът с глас, в който ехтеше далечна болка и топлота. Добър да е, отвърна тя бавно, присвивайки очи. Погледна лицето му, после ръцете и накрая очите. Онези сини очи. Тогава и се подносиха краката. Милане, прошепна и падна на колене пред него. Аз съм, майко, върнах се. Милица, като го видя, позна го и силно се разплака. Хвърли се към него, прегърна го. Дядо Смилян бавно се приближи. Очите му не издаваха емоция, но ръцете му потрепериха. Приближи, вдигна ръката си и я положи върху рамото на сина си. Прости, че не можах да те опазя, чедо. Вие ме опазихте, отвърна Милян. Аз носих вашето име и кръв през целия път. Не станах турчин. Бях еничар, да, но в сърцето си българин. Бягах, когато можах. Крих се, докато не се върнах. Идвам не само при вас, идвам при земята, дето никога не забравих. Тази нощ селото имаше празник. Старите запяха, младите се събраха край огъня. А Милян, вече мъж със своя история, със своето страдание и своята воля, стоеше с ръка върху иконата на Свети Георги. Той беше оцелял дете на робството, но се върна като мъж на свободата. Беше късен след обед. Над Балкана се стелеше сива мъгла, а студеният вятър гонеше пожълтели листа през кълдъръмения селски път. Селото беше необичайно тихо. Хората се прибираха рано, вратите се заключваха, прозорците се закриваха с черги. Всички знаеха – идват. В дома на Смилянови цареше мълчание. Лиляна седеше до огнището и стискаше ръцете си, а очите й, вперени в пламъците, бяха сухи. Смилян се разхождаше напред-назад с плътен глас. Ще кажем, че умря от треска. Ще покажем гроба на дядо му. Мълчи, Лиляно, няма да го дадем. Изведнъж отвън се чу глас, груб, дрезгав, на турски. Ачкапа, отворете вратата! Пред тях застава Милян с гордо вдигната глава. Вярно ли е, че си се отказва от вярата? Пита турчина. Вярно е, аз не съм един от вас. Вие ми взехте името, вярата. Не успяхте да ми вземете душата. Аз съм българин и се връщам там, където принадлежа. Не като ваш роб, а като син на свободен народ, рече Милян смело. Турците го хванаха, удариха го, убиха Милян на място. Милица писна. Турците я грабнаха и тръгнаха с нея. Очите на мъжете и жените от селото пламнаха. В този момент грабнаха кой каквото намери. Коси, вили, брадви, оръжие. Свикнали българина да свежда глава. Турците не очакваха такава съпротива, но този път не беше така. За Милан, за Милица, крещяха българите. Обградиха турците. Настана борба. Яростна, къса, но решителна. Двама от турците паднаха, другите стъпиха, озверени и засрамени от отпора на раята.
години на робство, когато свободата е била само шепот в тъмното, българският народ не е забравил кой е. Въпреки страха, кръвта и потисничеството, българинът е запазил сърцето си, вярата, езика, обичаите и земята си. С обикновени уръдия, но с необикновена смелост, селяни са се изправили срещу силата на империята. Не с сила, а с единство, достоинство и човечност. Историите за отвлечени деца, за тайни читалища, за попови и учители, укриващи книги, не са просто минало. Те са нашата памет и гордост. Те доказват, че робството не е могло да пречупи духа на народът ни. И днес, когато живеем в свободна България, трябва да помним, че тази свобода е извоювана не само с оръжие, а с вяра, с жертви и с неподчинение пред неправдата. А най-голямото оръжие на българина е било неговото българско сърце. Да живее България! Искаме да изкажем благодарност на участниците в днешната възстановка. Това са клуб Традиция Златица, клуб Традиция Етрополе, Голямо конарска чета град Съединение, клуб Традиция Нова Загора. И сега каним всички, които желаят на едно голямо българско браво хоро.